Детският представителен хор на 32-ро училище с изучаване на чужди езици Свети Климент Охридски кани почитателите на музиката и песента на своя тържествен концерт по повод 5 години от основаването на състава, който ще се проведе на 16 декември от 18:30 часа в зала Средец. Под диригентството на Александър Митев и клавирният акомпанимент на Лора Христова хорът ще представи любими зимни песни из репертоара си. Специални гости-изпълнители на тържественото събитие ще бъдат Младежкият духов оркестър Надежда към Центъра за изкуства, култура и образование с ръководител Румен Левордашки. Хоровият състав на Националната гимназия за древни езици и култури Свети Константин Кирил Философ с диригент Даниел Иванов. Народната певица Мария Савова от 133-то средно училище Александър Сергеевич Пушкин. Вокална формация Форте Дивас при 32-ро средно училище с изучаване на чужди езици Свети Климент Охридски с ръководител Александър Митев. Не пропускайте тази незабравима вечер с изпълненията на сладкогласните певци от детския представителен хор и специалните гост-изпълнители. 16 декември от 18:30 часа, зала Средец. Очакваме ви!